Не разбирам хората, които мълчат, когато им се крещи, когато искат да запалят колата и да отидат при някой, защото им липсва, защото там са се чувствали щастливо. Не разбирам хората, които мълчат, когато искат да кажат съжалявам. Не разбирам мълчанието. Достатъчно съм мълчала и разбрах, че това е равно на самоубийство. Толкова ли се мразиш, че да държиш в себе си болка, която трябва да разкараш? Защо мълчиш? Искаш да кажеш на някой, че си сгрешил? Чудесно! Би било по-мъдро и зряло от всяко изречение в дзен книга за мъдрости. Защото да признаеш, че си сгрешил, те прави по-силен от Бог. Тогава ти самия ставаш Бог, защото това е любов към себе си, грижа за собственият емоционален свят. Хвани телефона си и се обади на някой. Кажи извинявай, обичам те. Или пък благодаря ти за хубавото време. Срам те е? Не, това не е срам. Това е победа над егото ти. Някога просто трябва да преглътнеш проклетата гордост и да бъдеш смел. Тогава няма да се налага да отправяш молитви към Бог и Вселената. Ти самия ще бъдеш Бог, направен от обич.